Почвам. Генерирам. 2 с 4. Ицо с Добре. явката и аз с Райчо. Ако беше Руби кръстове, И контролът. контролът. Да. Ако взема Оракъл. Ами ако не се скуча Кюто, какво правим? Включи табълито. И играй с гол. Ресеткаме е лобито. Явката ще го играе меле, брат. Няма да хвърля, той ще го играе меле. Да, Той Така, иска Брой, ще почвате 1,20. 1,20 като ви стане на екрана, почвате. Минута. Ако не се виждам екрана. Оп, играй. О, ле! И Цак! какви изпускания и от двамата играчи. Първото, Явка, оп, брате, и Цачо кюфлаш. отива първото си такова, Баншен просто също. Така, оп, Кюфлаш. втори сатър, 2 на 2 сатъра се получиха. Седи на едно място и поема сатър, оп, 3 на 3 сатъра се получиха до тук. Явка флош кюб. Четвърти сатър, четвърти за четвърти. Никакво доджване няма от нашите играчи. 5 на 5. Буквално. 5 на 5. 6 на 6. Всъщност 6 на 5. Сега вече са 7 на 6. Води с един сатър явката. Оп. Който Оп. е... О, браво. Е, това ми хареса Явка, браво. Оп, оп, Мисля, че трябва да пустим и Ghost вече. оп. Но мисля, Какво е че... това, не брат? знам. Как хитна това? А това как не хитна? Знак! Явка влез му на меле, бе. Според мен е Отиде... слончо. Аутоатак ни го е Явка. Не да ми отвориш таба, брат. Явката си отвори таба, брат. Не знам. Явка, защо си отвори таба? О, Имаше шанс за Браво. обращалка, но... добре, имаше, браво. имаше, брат, за малко, за малко. Явката натисна таб, брат. Да видя да има отвори- флаш, да има флаш. Играйте 2 от 3. И как го разбра? Аре, Две от три, добре. Аре, 2 от 3, айде. Neuron Page И така, дами и господа, започва втори рунд между тези два невероятни войни, които са готвили цял живот за този момент. Всяка игра, Окей, камера. всяка една игра на League of Legends, която са изиграли, ги води точно до този момент. Всеки един техен изфармен миньон, всеки един сложен лард, всяко едно нещо, което те са практикували в тази игра, води до този момент. Така, започва играта. Ето вижте го един участник, супер надъхан, супер красив, супер харизматичен, супер напрегнат, супер здрав. Добре. 1-0-0 е, глупак. Явка, флашки, брат. Обещавам, Игра. че ще спечелиш. Оп, Не ме слушаш? оп, един Явка на съм един. и отна. И 2 на 2 са търа до момента. Оп, 3 на 2. Явката Трябва да пропуска загубиш, сатъра. защото Оп, направи 4 това, на дето му 2. казах. Оп, пропуска сатъра той. Стреля и пропуска и това. Оп, връща сатъра явката. Доджват малко, оп. Сатъра, оп, цак. Чебал. Добре, сатъра, добре. Оп. Може би и Цачо има превъзходство, всъщност не, и той има явно превъзходство в този матч. Явка, това е защото не мога послуша О, това порядък. оцели, това някак си го удари. Оп. Тук трябваше да бия Big Flash, брат, не да ти бия таба, брат. Явката What? нещо... Абе, брат, Явката се отказа, брат. абе, тия са търи, що хитваха миналата ера повече? И играта стана 1-1 на ЖЖ-на ситуация. Това е А, следващата игра е матч. Така, може да кажа нещо. Чувствам се много конфидент, чувствам се много щета. Да, малко. аз не... коментирайте втората игра. Защо? Кулдауна е 4 секунди. Деца, Да ви Void Grabs. Кога почваме? Чай. И 20. Старт. Играйте. И това вече един беше един нечестно. сатъра. Flash you! Оп, 2 на 1 сатъра. Оп, голства нашия претендент. Може би другия се отказа. Оп, додж. Оп, цак. Той му е в мозъка. О, и Той му е в какви главата. доджове от страна на явката. Явката му е в главата. Явката изравнява резултата. Оп, Излязох ли? Сатър без сатър. Не са получили. Нямаше. Оп, Не сега ще много. върнем сатъра, изравнена ситуация, оп, един сатър връща Ицу, оп, флаш. И вече, Явка, това сега ще го потикнеш. и вече Нямаш, Ицу няма магии, нямаш. няма съмънър спелове, като Той Явката Явката има взима само 5 флаш. голда. Удрят се, разменят си сатъри, оп, сатър, оп, Ма не му той дай, целува Павка, сатъра. дай такива... Я флъща стената, е. Оп, оп. И, добре. Хм. И сега какво ще се случи? Окей. Оу!
Окей. Хареса. Опа! И Цачо едно продължава напред в бракета. Брат, си е много яко. Наистина, това е най-забавното нещо. Защо И не го така, направим време така? е. То на късмет е най-яко. Обръщаме страната на полуфиналът и играе Райчо BG срещу Пилен Грил 1, 2, 3. И Всъщност, така, името ми се произнася Пайле Ене Джирил. Ене Грил. Пайо. Пайло Пайо. Ене Джирил 1, 2, 3. Пайо е не дрил, брат. 10. Гол деш, гол деш. Добре. Така ми много ми е интересно какво ще стане и... О, това са много агресивни флашове. Добре. И двамата хитват. Първо мисват и двамата. О, Райчо голства. Не бе Много ни ми добър трябва додж да беше това. О, това не беше добър додж. Вау. И Павчо вече няма флаш. О, Павчо го мисна. Феноменално. За сега е почти равно, но с вече лид към Павчо. Вижте колко по-бързо стават нещата. Лида е към Павчо, но за колко време? А Това тук беше предиквам фатално. флаша, момчета. Предиквам флаш, бе. Как бе? Така, добре, додж. Голс на Павчо между другото. Нека видим сега какво става. Павчо мисва. Райчо трябва да сложи очилата. Райчо се почеса и го удариха с кю. Райчо това някак си не го Това сега как доджна. му удреш? И нека видим Къде си бе, Лук? това е додж. Това съм, бе, брат. Това е додж. И нека видим ще има ли обръщалка. Как се хилна то толкова? Q срещу Q. И това е победа за Райчо. Беге с... Обращалка. Ама той излезе от мапа, бе, дисквалифицирай. Къде? Всъщност, не, ще видим на вода какво е всъщност се Инстант седи. реплей. Инстант реплей. Инстант реплей трябва да Клипвам го, влезте ми в стрима, влезте. Така, постигнал 0,5. Къде е аут? Къде е аут това? Къде е? Чакай. Пусни го. О, това е много близо, но мисля, че... Не, Това е вътре, не е излиза от Това е зоната. извън последния лард. Не е извън последния лард, виж. Той е Значи престъпил герой ми линията си на това ларда. съм. напред. Не. Геройчето му е тук, кръка му не се брои. Точно. Тъй, че искам ватихи. О, да. Ето. Добре. И накрая какво стана? Феноменална игра. Добре, признавам загубата, добре. Благодаря, Така, Пашка, благодаря. 1-0 за Райчо. Много ти благодаря, приятел. Ти си ми... големия... Даваме 15 секундна почивка за състезателите. Няма почивка. Ето и пускам. Ти Рай. Айде, на слави се. Голден, Не, ти, Рай. голден. Рай, няма шанс, брат. Стига брат, дай ми шанс малко Няма шанс. Ай, дай ми ще чуе Power Game Rush, моя брат. Сега съм отдолу. Вау. Ресетвайте, защото някак да правим вар. Ресет. Някак ще правим вар Не после. дайте ресетвате, говоря аз. Добре, кога почваме? Добре, как ти да е? Почвате минута и 15. И 15. Тъмън ще започва и нека видим какво ще стане сега. О, това е хита. Това е хита. Много агресивен Това е старт. агресивен флаш от към Райчо. Както Уау. всеки път. Неговата стъпка. О, още агресивен флаш от Павчо. Това не съм го очаквал. О, това беше лошо кю. Аз съм предиквах флаша. Флаша, който вече беше флашнал. Лагай, бот. Аз съм О. бият ти, Рай. Райчо малко трябва да се стегне. О, това е добър додж. О, Павчо голства, така. Не успява да го дожне Райчо. Тук не успява да го дожне. Тук много добър додж прави Райчо. Предиквам флаша, гледай се са. Нищо не Чакай, предиктате, но... предиквам флаша. И ще Предиквам има флаша. обращалка като миналата игра. И дали си му бащалка. Това вече на едно HP, това на едно HP. О, На 30 HP. Нека видим какво ще стане. Оу. Добре, нека Дали ще има видим дали ще има обращалка? огромна обращалка. Това е победа за Павчо. Как това, аз помислих, че... Пайо да грил взима тази игра. Bio NA Grill 1-3 is taking the lead with 1-1. И играта започва. Това е с две хитнати кюта. Така. О, това е агресивният флаш, който всяка игра виждаме. О,
Райчо и Сиба Боба. И отиват на мели рейндж, само не се ялто атакват. О, това е много добър додж. О, това е мис. Мислих да флашкам там. Вики говори, че ми такова устата. Аз ти госнах ли бе, брат? Аз госнах без да искам. Те, дай ще изчакаме голста, ако искаш. Ау. Той няма два флаша, брат. Сега, всеки път. Оу. Добре. Играта е доста напрегната. Придори ме нечия тъмнина. И финал ще се състои от Цочо и Павел на Грил. Чай ти взема лага. Това е, има да го дисичант на този герой. О, няма шанс, брат. Да. Я се пускам, че какво си мислиш, шафа. Аз съм се пуснал на два таба. Айде. Минута и 10 секунда. Минута и 10. Минута и 10. Мисля, че явка трябва да поеме този коментейшън, аз не мога. Аз съм Бургас все пак. Двата участника се пропускат първата тема. И като хитват първата тема. Ооо, сега вида. Аз искам павката да спечеля, за да може да... Но павката... Ооо, павката флашва. Има 200 HP над X. Аре бе, нуб! Добър флаш. И двамата се голсваме. Дали ще се дължим това? Дължна се кита! Уау! Доста е напрегнато също. Хич не е напрегнато. Може да се обърне по всяко време играта. Да, виждали Лагай, бот! Брат, не беше шумно. Много ме е добре, брат. Ставаш за... О, пускам Милко карта, чак. Да, ми сила. Майко, няма шанс, брат. Точно една минута. 2, 1... Старт! Оп, Павел Василев хитва първото кил с комета. О, Комета. моя флаш. А така, моя флаш, браво Павка, къде също? Аз ще свем флаш и тук пускам голста. Тук все още има комета хита. Си дефанзивен гол. О, майко, колко... Брат, няма да играя. Чекай да бъде играй. Това е тотално за сила, а? Ай, добре, че флашва. Ооо. Много е важно, Зецо да хитне първата си това в матча. И си ниска съп. Ицу дойде от това кила. Ай! Умира. Милко! Без разсъден и без... Чая да му взема ларва. Не, Удо. Ластичка, не. Аз слагам, или? О, първи хит за... Оп, додж, лад, окей. Сега двамата, о, един хит за Павел Василев, о, равен резултат сега. Не равно удари, о, но Павел Василев, о, Павел Василев гостови, додж, четвърти хит за Павел Василев, о, и се дojда, и се флашва по-скоро. О, бе, Ицу заравнява резултата. О, не! Какъв хит направо сега. Окей, резултата отново е изравнен. Това на приятна ситуация. Ицу мисля в твоето. А Павел хитва него от друга страна. Ау, равен е стат отново. Ай! О, Ицу. О! Няма
Добра! Бяла роза! О! Отвърна опасно. Бяла роза! Последно кила. Да, брат! Бяла роза в Бардакири. Толкова е близко. Бяла Но роза! не се взема играта. Играх без плащ. Плащнах в началото. Да. И начало на... О, правил хитра своето първо кил. И това е страна изпуска своето първо кил. О, второ кил забрава после. И Ицуми са второто си кила. Да видим. Голства. Безпен. Начален гол. О, трето си кила. Направо на себе. От друга страна. О, Да, флаш. брат. Флаш. И Павел след това четвърто си, но... Които възстава. Флаш. Самонерите правят за яйцо. Той няма. Като голямо хит. Дали ще се пробърне играта. Аз да. Вижте, има мисни, даже коментар. Ларда бива хипната агресивно. О, и че има коментар. О, Още едно кило. Да приличаме в мерата. Дали ще стане. Мами, но Савка я му виж на милия. Толкова на първото. Савка Толкова на виж Ларда. финалото. Толкова на Ларда. скитва своето. Да видим, о, още едно кил. Това те комента, брат. Върти Ханша, върти Ханша. И бъдва. Дисреспекта. И какво се случи? Създавах турнир и го превъртях. Айде. Добре, Да. теглим томбола, значи. Тъж. Не бе, едно е Ицо, две е там, Райчо 3 явката, 4 пак е Ицо. Готово. Ма защо Ицо да има два пъти? Защото той ще има финал. Да. Иска ти двоен от за Ицо? Добре. Ха! Сега ще е явката, аз ви обещавам. Залагам бъбрек. Мамино анче, мамино анче. Залагам бъбрек за явката. Аре, сърцето ми свърчава, Още малко. И затискаме генериране точно след рекламите по нова телевизия. Да, брат. Чакайте. Ей сега, точно като се чуи звука. За тъдън. Оу! 4. Аз мислих, че Ница е 3. победи томболата. Има ли емоци канала? Има ли емоци? Прибира... Да скоро ще има емоци. Аз залучих бъбрек, че ще е явката, ама. Явка дължиш ми бъбрек, брат. Да, не съм обещавам нищо. Как ти ще му го гифнеш ли? Какво ще направиш? Да. Опа! Опа! Няма как, аз не мога да загубя, момчета. Ето го! Вау! Честито на победителя. Надявам се всички да се забавлявали, да гледат и да участват в този турнир. За мен беше чест всички да участват и да слушаме Мамино Анче и Бяла Роза заедно. Бих се радвал отново да настъпи момент, в който ще повторим това събитие с повече участници, разбира се. Вие имате ли го този молот, а? И... Дайте да правим нещо сега.